Добре дошли в най-якия лоб в Анталия, приятели! Ето как ни посрещат в Турция. Вместо Стораро да напишат Сотараро. Сотараро. Хейба майка ви деба. Турци резани. Abi bu camların bu şeyleri açılıyor mu? Azıcık görelim. Здравейте, приятели, тук сме в Суено, в хотела, в който Емрах Стораро стои. Ето го. И колкото и да изкарвам, всичко изигравам хаза. Сега с малко приятели ще отиваме на концерт при коя? При Сибелджа. Не коя да е, а при кой? I'm a London scammer. I see it, I want it, I cook it. Nice. При Сибелджан, приятели. Тоест голям тарикат стана, порасна, стана певец стана, тук залепнени шамар. Искаш ли ти да паднеш заедно с мен на терасата? Така и си помисли, че се седиш. Кое да се пиеме, брат? Кое ще се пиеме? Ще се пиеме ли, а? Ще се пиеме ли, брат? Ще се биеме, брат? Ще се биеме ли от първия ден, а? Не го е срам. Приятели, на 25 години стана и още посяга на малките. Защото силата му стига до малките. На 25 си налъжи, виж, че имаш и бели косми вече. Дърт маняк. Сега, приятели, дойдохме в концерта на Сибелджан, не знам колко пришло, но тук атмосферата е невероятна. Здравейте, приятели, тъкмо се събудих и сега ще слезем заедно с Емрах долу и да плуваме малко и да видим за какво става на въпрос. Както виждате, приятели, сега съм готов и сега слизаме. Сега, приятели, тук съм заедно с Емрах. Това е малко по-напреде. Ще отиваме да караме джет. Нали така? Сега, приятели, ние сме готови с Емрах. Караме Макларен във водата. Караме във водата и ще чакате много яки кадри. Сега, приятели, очакваме цялата кола да се зареди. Тоест да я оправят, извинете за български пак. И се качиме. Ben ona aşık. Значи, приятели, това не беше едно от най-яките изживявания ever. И сега какво ще правим? Сега мисля да отиваме малко в аквапарк, да видим с адреналина ни влече, приятели. Искаме нещо екстрим. Интересното на този хотел, приятели, е, че басейна на хотела е като океан, приятели. И ако искаш да отидеш от някъде към някъде, може през басейна направо да отиваш. С това взех тук моя... Братовчет. И отиваме сега към аквапарк. Братовчет. Да направят. Сега, приятели, тъй като на хотела по принцип басейна е нещо като океан и може през басейна да отиваш където си искаш. И сега решихме с моя брат.
чет. Сега тъй като приятели. Сега тъй като приятели. Басейна е твърде голяма. Хотела е нещо като океан. Did you really think? Всичко е съединено, приятели, разбирате ли? И през басейна можеш да отидеш където си искаш. I just forgive and forget. Където си поискаш. I see red, red. Сега тегаво стана. Да. Окей. И приятели, лоша новина. Аквапарка става за утре. Аквапарка е затворен. Ще намерим нещо друго да направим сега. Значи, приятели, тук се оправихме с братовчет ми. И сега ще слезем до ресторанта да вечеряме нещо. Така вечерният живот няма да бъде толкова интересен, тъй като не сме в слънчев брак. Но не, ще опитаме да направим нещо интересно за вас, приятели. Кажи аутфита, братле. Да. How much is this? How much is this? How much is this? Tell me. Prices. Приятели, ние сме готови. Сега отиваме да вечеряме. Сега, приятели, слизаме да вечеряме. Няма шанс. Няма шанс, приятели. Той стои така и се дига пръсти. Айде? Яд го е, че аз съм по-малко, съм по-малко. Аре. Фак! Още малко. Какво мислиш за Ирана? Най-хубава е Иран. Иска Иран. Кажи какво едеш? Приятели, официално искам да кажа, че Мрак Стораро качва кила вече. Е така, брат? Много скоро очаквайте. Я покажи ръката колко голяма става. Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tas et. Идва, приятели. Покажи часовника. Fuck the bitches, broke ass bitches. Давай. É o brabo da putaria. Давай, брат, можеш. Биго. Този път с две ръце, приятели. Трудно на рано, що дърпаш към себе си. Нормално? Защо дърпаш към себе си? Айде. Давай, Мрах. Колко му е силата на много? Дай с две ръце. Am Rolex la ragata. Звъна ми на телефона да се чуем. Този път за тъжките си да се поем. Приятели, дойдохме тук на парзалките, обаче Еркан иска да ме оставя сам. Защо искаш да ме остави? Както той ме остави 2 дена. Няма нищо такова. Отивам да се пускам парзал. Идваш ли, брат? Не. Приятели, парзалките пак са затворени. Пак. Fucking. Put your face on that. Put your belly move. Put your like a fan. Put your hip list. Put your booty on it. Let your Ево баща ме, бате. Дай танц. Дай, Джан, танц. Айде, го ги тук. Кажи тяло право ги тумонет, са. Дай, бата. Човек, тя обърни се малко. Е, тук. Yes, yeah, Musa, Nikloma. Кажи, на
Сила! Показвай. Силата! Силата! Искам да ви покажа един много специален човек за мен. Единственият човек, който е по-голям тарикат от мене. Това е моят брат. Кажи здравейте. I like mine obsessed, clingy. If you don't miss me, Здрасти. Здравейте. О! Така, приятели, ще само какво става тук. Приказка! Значи, приятели, много красиво място. В смисъл, ако имате възможност някой ден да дойдете в Анталия, ви препоръчвам да дойдете тук. Това е смисъл най-красивото място, което съм виждал. Наистина, приятели. За какво става въпрос? Наистина много красиво, приятели. Пожелавам на всеки да може да дойде тук и да види за какво става на въпрос. Сега, приятели, тъкмо сега станах и отивам да закуся. Ми густа. Сега, приятели, дойдохме на някаква дискотека май, не знам как да го нарека това. Трябва да са в бяло, дрес кода е такъв. Вижте какво става. roll a rap, I hit the bag. I hit the dab. I keep it dabbing this and that. I'm living fast like hit the cash. Roll a rap, I hit the These hoes know that none of them niggas is fake. I go to dinner and steak, only the real can relate. I used to live in the peace, now it's the crib with the gay. Rolling got charms, the life was the place. Hard to let these bitches know. I want to, then I'm quick. Cut a nigga off, so don't get comfortable. Look, I don't dance now, I make money move. Say I don't gotta dance, I make money move. If I see you now, speak, got me. Запускана малка. Anladık mı Caner? Treat me like what is, don't get me. Сега, приятели, отиваме в Истанбул да стоим един ден там и ден след това ще отидем в София и се прибираме най-накрая в София, нали така, брат? Вчера правих Роналдиньо. Ademo prav, ki kafana te. Yeah. What do you think about that? What do you think about it? Russian, like, you know? Той е горд. Значи тук, приятели, дойдохме в Истанбул сме вече. Вечерта ще я прекараме тук в Галата Кулеси, мисля, че се казва. Вижте каква красива гледка, приятели. Всеки един човек пее, което е много странно. Значи, приятели, аз тук съм в София, извинете за гласа ми. Забравил съм да довърша влога, приятели. Извинете, приятели, така малко по-насериозен влог стана, не беше забавен колкото първият, но надявам се да ви е харесал. Ако искате още такива видеа, може да ме пишете в коментарите да харесате. Очаквайте още много по-интересни видеа със сигурност. И коментирайте, ако искате фитнес видеа, приятели, защото се чудите ли да го направя.
И така, приятели. Чао, ще се виждаме в другата. J'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas lui quitter.